Понякога ние българите сме твърде критични към себе си. Има много причини и факти, с които да се гордеем. Ние от фондация Българска гордост събрахме 1000 причини в тази книга. Ето една от тях. Основателят на Всемирното бяло братство Петър Дънов. През 1896 година излиза първата му книга «Наука и възпитание», в която излага основните си принципи за взаимоотношенията между човека и природата. Петър Дънов има последователи в почти всички европейски страни, в Съединените американски щати, Канада, Япония, прибалтийските страни и другаде. За него великият Айнщайн казва: «Всички се прекланят пред мен, а аз се прекланям пред Петър Дънов в България».